И здравейте хора, днес ще играем на Tomb of the Mask. Това е втория епизод. Както казах в миналия епизод, ще се опитвам да минавам по 10 нива всяко видео, но ако мина 10 нива и не съм минали, не е свършил видеото, тогава ще продължим с нивата. Най-накрая. Бъгнали се. И утре мисля да снимам на Clash Royale. А пък в сряда или във вторник ще снимам на FC Mobile. И нека да продължаваме докъде стигнахме миналия път. За малко. Аре де. Бам, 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 бам. Бам. Бам, бам, бам. Сега как да го измислим това? И тия трите не ги взехме, тия три точки. И отиваме на следващото ниво. Не. Тук ми предлага някакъв скин за пари. Но ние не искаме. Без да исках си натиснах щита. И убихме прилепа. Бам! За малко да умрем. Ей, тук вече беше много напрегнато. Бам, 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 бам. О, не, брат. Тук тата маймуна. Тата по маймуна я забравих. Нека да поиграем на тази игра. Или пък не. Така, продължаваме с 13-то ниво. Мисля, че пак се бъгна. Боже, та игра само бъги. Само се бъгва тази тъпа игра. В това по-добре да спрем с тия мъки и това да бъде последен епизод на Tomb of the Mask и да трия играта. Защото сега трябва да чакам 30 години заради, защото ми бъгна. Боже. 30 години среща. И също така от доста дълго не е имал видео на Зоба. Ама от когато започнах
канала си. От тогава не е имало видео на зоба. Бам-бам, бам-бам-бам-бам, бам-бам. Това беше яко. Не! Крата ме измами. Нямам пари. So addictive and fun, and great for anyone who wants a challenge, not just basketball lovers. You've got what it takes to be better. Хора, мисля епизодът завърши сега. Защото буквално само бъги. Само бъгва и затова нямаме това ниво и епизодът свършва. Ако ви е харесало видеото, оставете лайк и се абонирайте за канала. Но няма шанс да ви е харесало видеото, защото видеото е тъпо. Пък, кой да знае, може да ви хареса. Бам-бам-бам. Бам-бам-бам. Бам-бам. Аре де. It's a game called Bounce Merge. The objective is very Мен, simple. чао. Break the blocks down.